През 2022 година Европейската комисия разреши на България да внася и преработва руски петрол до края на 2024 година. България получи изключение, за да гарантира сигурността на доставките за вътрешния пазар. Въпреки това, тя започна да приема повече руски петрол от необходимото, очевидно помагайки на Русия да продава петрол на трети страни. Според доклада на антикорупционната група Global Witness, аналитичният център КРИА и Института за публична политика през първите 10 месеца на 2023 година рафинерията е преработила близо 5 милиона тона руски петрол, насочвайки над 1 милиард евро преки данъчни приходи към Кремъл. Както заяви по-рано господарят на Кремъл Владимир Путин, приблизително толкова е било изразходвано за финансиране на ЧВК «Вагнер». През същата 2023 година българското правителство прие инициатива за прекратяване на вноса на руски петрол. Ограниченията за използването на руски петрол в рафинерията «Лукойл» трябваше да бъдат намалени до 80% до края на 2023 година, а пълният отказ от руски петрол трябваше да бъде приложен до октомври тази година. Ето го танкерът Липари, регистриран в западноафриканската държава Либерия, който пристигна в България. Но недалеч от Липари се намира най-голямото предприятие за нефтопреработка на Балканския полуостров – Росенец, което преди принадлежеше на руския петролен гигант Лукойл, а от септември миналата година стана държавна собственост на България. А това е регистрираният в Малта танкер Стамус, който акостира в базата Росенец. Този танкер успя да посети Русия тази година няколко пъти. Стеймус посети Русия още 2 пъти през 2023 година. Накъде мислите, че се е насочил Стамус? Това е танкерът Липари, който стои на котва от няколко дни, след като отплава от руското пристанище Новоросийск, и танкерът Стамус, който току-що напусна петролната база Лукойл. Двата танкера бяха закотвени един до друг, което поражда въпроси. Това подсказва, че вероятно е извършено транспортиране на петрол. Това е сенчестият флот на Руската федерация. – 16 ноември сутринта. Зад мен отново е танкерът Стамус, чието сцепление на линията очевидно е било облегчено през нощта. Ето как руският петрол с помощта на сенчестия флот се озова тук, в Бургас, България, в Европейския съюз, на третата година от пълномащабното нахлуване на Русия в Украйна. Можете също така да забележите, че 2 от 6 варела на НПЗ вече са пълни.